Хиляди хора в Исландия останаха без отопление. Причината за това е, че след изригването вчера поток от лава е разрушил важен тръбопровод, който доставя гореща вода от геотермална електроцентрала до отоплителните системи на полуостров Рейкянес. В същото време температурите в страната са под нулата. Молим хората да пестят електроенергия и да не използват повече от един електрически нагревател на жилище. Молим ги да не зареждат автомобилите си вкъщи. Аварийните служби се опитват бързо да ремонтират водопроводните тръби, за да може да се възстанови налягането в системата. Според учените, последното вулканично изригване на полуостров Рейкянес вече се оттегля и успокоява. Те обаче предупреждават, че подземната мрежа от лава може да се презареди и да предизвика нови изригвания през следващите месеци или дори седмици.